Честит 12-ти рожден ден, Абракадабра! Кой би предположил, че преди 12 години, точно на този ден, 4 април, една събота, през вече далечната 2014 година, се оказа дата, която по-късно узнахме, че е била съдбовна за всички нас. На този ден беше възнамерено раждането на едно много специално пространство. И на този ден то се роди. Породено от нуждата за обединение на едни специални души в едно общо намерение, постави началото на едно пространство, което в последствие се оказа наш душевен дом. Абракадабра беше сътворено. Абракадабра – дума, чието смисъл ние осъзнавахме през годините, а именно ще сътворя това, което казвам, се превърна в наша мантра, смисъл и интегрирано ежедневие. То винаги е било свещено пространство, създадено от намерението на любов, нашите намерения, прикрепени към нейното и най-вече общото намерение на душите ни. Интересното бе, че в момента, в който това пространство бе създадено, то придоби собствена енергия и съзнание, които се превърнаха в наш верен водач и пътеводна звезда. Едно пространство, което се превърна в самозадвижващо се колело със собствена сила и моментум. Като целеустремено кълбо от енергия, то се върти във Вселената със собствено намерение и посока. Сътвори се нещо по-голямо от нашите представи. То придоби собствен живот, дух и душа. От рожба на любов, Абракадабра се превърна едновременно в наше дете, но и в една самостоятелна, интелигентна, архетипова вселена, с която ние трябва винаги да подравняваме собственото си осъзнаване и намерение, за да може неговия растеж да продължава безпрепятствено. Едно силно намерение, подадено от любов, с добавянето на нашите, създадоха нещо по-голямо и необятно от нас, над което нямаме контрол, но което ни учи, осъзнава и помага да се осъзнаваме кои сме ежедневно. 12 години пространство, което съдържаше любовта ни, вдъхновението ни, дис, страданието, страховете, терзанията ни. Дом на всички древни архетипни сили. Пространство по-голямо от всички тези елементи и все пак съставено от тях. Като празен съд, изпълнен с нашата енергия. То е хем наша рожба, хем нашия дом и вселена, в която ние сме деца. Абракадабра се превърна в дом, в корен, в център, в източник на сила, подхранване, убежище, в което да се открием, осъзнаем, израснем, оформим в личностите, които ни е предназначено да бъдем, и да разкриваме свои вътрешни потенциали, давайки им възможността да живеят. – 12 години ние пречистваме и подравняваме себе си с вътрешния център, с който Абракадабра ни дарява. 12 години Абракадабра е наша отправна точка
към която да се завръщаме, до която да се допитваме и от която да се учим. Той е един свише възнамерен свещен център, който е дълбоко вкоренен във вселенското съзнание и черпи енергия директно от него. Това е висше пространство, свалено и вече вкоренено тук на нашата Земя. Това е център, който работи на две нива – физическо и вселенско. Нашите души са канала. Те са това, което свързва земната форма абракадабра с висшето му вселенско присъствие, както и това, което внася вселенската енергия на въплатено земно ниво. Както ние сме го призовали, така и то ни е избрал нас. Благодаря на любов, че създаде енергийната вибрация и почва в нас самите, за да може абракадабра да просъществува толкова години и да продължава да расте и да се развива. Заедно с нашето осъзнаване и развитие, твоята рождба озрява и се променя, предлагайки ни повече място за разширение и високо осъзнаване. Тази година абракадабра ще носи енергията на числото 12, нашето свещено 3. Тази година ние сме призовани да внесем третото в този свят. Ерос в най-висшата му форма на тази планета. Каква чест и свещено действие е поверено в нашите ръце. Ние сме достойни за извършването на тази работа. Душите ни са тук в това време, за да създадем една обща сила, която да преобърне тъмнината в любов и да внесе в сърцата на хората по-висш смисъл. Така че носете тази задача с гордост, приемайте я на сериозно. Стойте свързани с висшата вибрация на Ерос полето и не се отказвайте от него. Тази задача ни е била отговорно поверена, защото ние можем. Ние носим този пламък и ние сме тук за това. Благодаря на любов, че поддържа огъня на абракадабра, както и нашия огън жив. Нелека задача, но задача за една изключително смела, неуморна и мощна душа. Твоята воля и намерение са безмерни и аз се покланям пред тях. Обичам те. Благодаря и на всички ви, че сме заедно и че сме част от това уникално, единствено по рода си пътуване на създаване и правене възможно нови реалности. Вие сте изключителни, невероятни, специални. Вие сте моето душевно семейство. Обичам ви. Нека абракадабра продължава да е наш най-уважаван и почетен дом. Нека е нашия пламък, нека е нашия Ерос съд и нека това е само началото на нашите велики дела и вселенско пътуване. Честит 12-ти рожден ден, абракадабра! И нека реченото да бъде сторено.